На редовното заседание Министерският съвет гласува проектозакон за изменение и допълнение на Закона за чужденците в Република България. С новите промени се създава възможност чужденец с валидно разрешение за продължително, дългосрочно или постоянно пребиваване у нас да може да влиза в страната без виза. Законодателят предвижда и допълнение в Закона за чужденците за създаването на нова държавна структура, която да издава разрешение за продължително пребиваване на чужденци. Одобрените изменения примахват и някои досегашни административни тежести по отношение на пребиваването на чуждестранни висококвалифицирани и сезонни работници. Според досега действащия закон, при смяна на работодателя в периода на пребиваването им у нас, на тези хора им се налага да кандидатстват за нова виза за дългосрочно пребиваване. Това занапред няма да е необходимо. Припомняме ви, че благодарение на предприетите мерки и положените усилия на Валери Симеонов, срокът за издаване на работни визи за граждани от държави извън Европейския съюз беше намален до 7 дни. Приетият документ ще бъде предложен за разглеждане и гласуване от Народното събрание. Истината е, че в момента трудовия пазар в България изпитва остър недостиг на работна ръка. Ако чакаме тази работна ръка да я получим след десетилетия, когато ще се родят сега, ако стимулираме раждаемостта по някакъв магически начин, накараме младите семейства да раждат, да отглеждат деца, то ние може да очакваме след 18-20 години работоспособни и пълноценни граждани на България. Много време. А така, чрез допускането, привличането на българи от българската диаспора, от трети страни, ние го получаваме всичко това наведнъж. В заключение, за тези 6 месеца ние успяхме да осигурим сезонна заетост на около 4000 човека през лятото. Сега предстои буквално до дни да бъде приет в Народното събрание промените в закона за МВР, които са свързани с облекчаването на висококвалифицираните специалисти, които ще се ползват от правото да имат синя карта. С други думи, ще наситим и откъм интелектуален потенциал в българския пазар. Също така в финална фаза са разработките по промяна на закона за чужденците и закона за българско гражданство, с които ще облекчим получаването на българско гражданство. Приетият документ ще бъде предложен за разглеждане и гласуване от Народното събрание.